Здравейте, YouTube. Аз съм Евдикус, това е влог. Кой сме? 17-12 сяда. 4 дни до края на света. Да. И за тук, за съжаление, Никсъна и Метала отново ги няма. Тоест, да, Метала и Никсъна ги няма и сега тук сме с Рокера. Здравейте. Да. Дед правиш на... Извинявайте, вали само сега телефона. Как се вижда? Сравнително добре. И той правеше клиповете на Dirt 3 Minecraft и на фаса. Сега тук тръгваме от Таскал. Вижте околната среда. Ще изтрия малко дисплея, че много се намокри. И сега тук искам много да ви благодаря, че гледате клиповете и не ги правим и просто е така за този дет ни го духа. Не го приемайте в този мръсен смисъл. А пък кой го приеме, няма проблем, спокойно. И да, радвам се, че ви харесват и че се абонирате и така нататък. Очевидно, т.е. не е очевидно де, но ще продължиме да правим клипове. И ви обещавам, че зимната ваканция ще се накъсаме от снимане. Даже имаме новия проект за следващата година. Ще пробваме да го направим колкото му е по-скоро. Тоест, да, още са следващата година проекта, но надявам да го направим по-скоро. Съжалявам се, че точно в такова шибано време трябваше да правим този влог, но неща да го правя само на аз. Аз се весла, ще закъсня. Но има и на хубаво нещо. Влога ще бъде по-дълъг. Мисля. И... да. Имаме на последния влог с Никсъна и Рокера. Колко беше 72 гледания. И... като събудех и гледам гледната. И... да. Сега тук ни е много познато. И трябва да направим нещо, кое ще правим всеки в такъв сакалка им открит епизод. Go Grill! Горно! Чайте, ще ме дисплея, че много гъм се вида. Go Grill! Горно ура, скоро! И в съкивцета хлебчета, потискате земет само за един дет. Бира, ракия, всичко! Да. И... вечера, когато Никсъна включи сервера на Майнкрафт, ще заснемем още. Да, утре го кача, защото си пак утре имаме такова класно по математика. Само да не си изпусна телефона тук, че не искам просто да го правя. И този влог ще бъде по-дълъг от обикновено. Сега тук няма да спираме. И... кажи нещо Нали казах, че вечера ще направим още 10 часа на Майнкрафт с Никсъна и може би, ако Метала успее да се оправи Майнкрафта. Да, и ако аз успея също да се оправя Майнкрафт. Да. Сега... тук нещо това да се е бисал. Чакаме. Пресичаме. Окей. Може би до края на годината ще направим още един скетч на Георги Първанов. Да, това ще стане истинска комедия.
Ще бъдем като... Не мога просто да дам пример. Ще бъдем като... минути комиците смесени в едно. Космалинут. Не. Космалинут. Нещо такова трябва да се случи. Плейбой! И трябва да го покана на камерата. Тая. Съжалявам се, точно това не се набил, който и реши да ви го покая във всеки случай. Ако... да не го пропуснем си, Олея. И... майска, ще трябва да спрем и влога, защото не знам дали аз сега ще реша какво да правя. Кой няма спрем тук влога? Ще го направим още 2-3 минутки, докато чакаме мизерните стига дойдат. Ние сме половината от тези деци има. Имам прит, нали, нашия отбор се казва деци. И... май това беше влога. Да, съжалявам се точно, че с такова ще бъдам време, трябваше да го снимам, но... няма значение. Надявам се ви е харесал. Сега точно съм малко затруднено положение. Гледайте и сабскрайбвайте и лайквайте. Между другото, ще отделя 16 000 лева на деца с твърде надарена грижа. Ще решиме какво да правиме.